Казвам се Димитър Мирчев, от Батак съм и се намираме в Батак, в моята малка работилничка, която бих искал да ви покажа и да ви разкажа за моята дейност. С какво се занимавам, от колко години и какво мога да правя и докъде съм стигнал. Тюфекчийството е малко сложен занаят, защото той събира няколко занаята в едно. Значи, за да се занимаваш с тюфекчийство, трябва да можеш да работиш на струк, на фреза, на банцинг за дървената част, бормашини, шмиргели, дори калайджийство включва този занаят, защото има доста неща, които се запояват с калай, инкрустации, метал в метал, метал в дърво, микродърворезбички. Този занаят за това свързва няколко занаята в едно. Това исках да ви кажа, малко за това е сложен за някои хора, зато и много млади хора, които искат уж да се научат на този занаят, се отказват именно заради това, защото доста занятия се включват в него. Друго, какво да ви кажа, занимавам се от доста години, бих казал 40 години се занимавам с това нещо. Още като дете се бях запалил по този занаят, тъй като бях намерил една стара пушка в реката, в нашата река. Съм бил още в началното училище, след което през ваканцията на 6-ти за 7-ми клас бях направил пушка, която стреляше. По уния времена, вярно, съжалявам много, че не я запазих, но с годините, нали, човек се лута насам нататък, докато се ориентира, какво да работи, къде да се нагласи, какво да учи. И понякога тези неща обягват. Но именно този занаят се запази в мен от детските години. Като дете бях запален, обикалях по старите къщи, рових по таваните, които вече къщи не бяха обитаеми и точно това се чудя и сега как не са паднали върху мен. Но все пак намирах разни неща, които се опитвах да преработя, да реставрирам. Имах си неприятности даже и с милицията тогава. Дойдоха и ми взеха всичко, което съм намерил. Някои от нещата са в Баташкия музей. От тези, които ми бяха взети тогава. Значи, този занаят съществува много отдавна, още когато сме били под турско робство. Говорим за 1750 и 450 година, когато нашите пушки тук след фитилните сме били с кремъчни пушки. Тогава по нашите земи е имало доста тюфекчи, още по времето на нашите знатни войводи, по времето на Вълчан войвода. Тези работилници са били по Хасковския край, по Сливенския край, Ямболския край, там където са били войводите, там където са се водили боеве с турците и са били нашите хайдути, които са напускали домовете си на пролет и са връщали на есен. Значи на Димитров ден са се връщали, на Гергьов ден са отивали. Така, оръжията, които са взимали от нашите тюфекчии. Затова пушките бойлия се казва сливенска бойлия, защото сливенските майстори са ги произвеждали. Балкански шишенета и сливенски бойлии. То тогава нямали сме други пушки. Преднопълнищи пищови, които са били
кремъчни, по-късно преминават на капсулни, но по време на хайдутството са били кремъчни оръжия. Знайни и незнайни майстори тогава с тюфекчийница не може да се каже, но във всяка ковачница е можело да се изкове подобни работи, защото сме имали много изкусни майстори, които, за съжаление, в момента ги няма. Не съществуват. Такива имаме майстори-ковачи, но изкуството на старите майстори тогава, които са били, за съжаление, вече по нашите земи и да ги има са много рядкост, голяма рядкост. Да може да се изкове цял механизъм да се изкове и да се направи, да може да се закали пружината, след това да се отпусне, да не може да се чупи, да не е люта, или се казва отвръщане на закаляването. Това е най-важното и да се постигне максимално целта да може да направи искра и да запали барута. Така, това е общо взето за нашите земи тук. Въпреки всичко използвали са тугри или надписи от италиански майстори и фирми, които тогава са имали разрешение. Ние сме нямали разрешение дори прав нож да направим. Ние все пак сме били под турско робство, колкото и да го отричат. Това е факт. Нямали сме разрешение за това. Нашите са използвали италианските, най-много са използвали Азарино ди Комина. Това е една фирма от двама братя, които аз мога да ви покажа и надпис, да имам такава буилийска цев, която в момента ще я реставрирам. И били са украсени с сребро, някои по-късно вече с злато. Всички тези украшения и инкрустации по оръжията са показвали богатството на притежателя, който ги е имал. Колкото по-украсен и инкрустиран е караколака, ятагана или шишенето и боилията, толкова по-богат е бил и притежатели. Нашите хайдути не са били на времето си, първоначално не са били толкова богати или вече ако спечелят битка, те са взимали готови оръжия от победените или убитите от тях. Това е за оръжията тук по нашите земи, които мога да ви кажа. Продължава напредъкът с всяка измината година. Оръжията се усъвършенстват като се стигне до унитарния патрон на пушка, или фактически нашите опълченци преди всичко са разполагали с френска пушка Шаспо, която пушка в продължение на времето си се е оказала не толкова рентабилна, тъй като по ред причини е показвала дефекти. Самия патрон, който е влизал в нея, е бил книжен и при малко влага, дъжд или не е можел да се ползва. Или е деформирал, или може да влезе, за да произведе. След което идват руснаци тук при нас и внасят крънката. Крънката е руска пушка, която и тя е била капсулна, в последствие преработена от Силвестър Крънка, който е чех. И той измисля главата на самата пушка. Ето това представлява крънката, която преди това е била капсулна
Маха се тапата отзад, прави се резба и се прави тази глава с затворен блок, в който се слага патрон с куршум вече, 15-27 калибър. Затваря се, от тук това се удари и се възпламенява. Така, по това време турската армия е била въоръжена с пушка Мартини и Снайдер. Значи, Снайдера представлява съвсем друга пушка, ще ви покажа и нея, но за в момента мога да ви покажа Мартини Хенри, която английска пушка, направена в Америка, тъй като поръчката е била голяма. Поръчката е била голяма. Англичаните не са могли да вземат цялата поръчка, зато и се е прехвърлили на американците. Така, и в Америка започва да се прави тази пушка, в която е била въоръжена турската армия. За разлика от крънката, която внесена от руснаците в България за нашите опълченци, която е производство модел 1859 година. Модел след това се е обработвал до 1870-71, там вече в руските заводи. В Тулски оръжейен завод най-много горе-долу са правени, въпреки че има и други заводи, които са ги правили. Но най-вече Тула. Тази пушка Мартини е превъзхождала няколко пъти крънката, тъй като за минута е правила няколко изстрела повече от самата крънка. Нали? Когато се сложи патрона тук, се стреля, хвърля се, докато при крънката, да ви покажа не цевта на самата крънка. При крънката това се зарежда така, от тук. При крънката патрона пак се слага по същия начин, но самия свъргач на крънката е малко по-бавен, понякога дори и не действащ от Мартината. И така, че крънката не може да произведе толкова изстрели, колкото Мартината. Цевта, за да се стигне до тук, тя първо се обработва, докато направя ъгъла на ножа или на ножодържача. Пускам всичките серии, за да мога не за всяка цев да нагласям по-отделно машината. След като се направи конуса на самата цев, цевта се слага на фрезата, на делителния апарат и се правят космограмните канали. И започва тук припасването на самата цев. Значи, за да се припасне, това трябва да влезе до тази граница. Навътре в това. Това се припасва. Правя го и на фрезата, правя го и на ръка. Да, това е балканско шишене, което би трябвало почти всяко шишене е кремъчно. За разлика от това е капсулно шишене, тъй като се използва за възстановки и малко е по-лесно за използване при възстановките. Но направата на това шишене, включващо и дървенията, и украсата, и самата цев, е доста работа по него, тъй като има розетчици, не са много на това шишене. Украсата не е толкова богата, но
като шишене е достатъчна. Това е камилска кост, биволски рог. Отдолу на спусъка също се вижда камилската кост. Тази страна също, в нея са монтирани розетчиците, няколко размера са те. Човекчийството днес е на много заден план, тъй като вече не се използват тези оръжия, просто остават в историята. Но все пак си има хора запалянковци, които са болни на темата старинни оръжия и тюфекчийство. В цяла България са много малко колегите, които се занимават с подобни неща. И в момента ги правим като реставрация на старинните оръжия, реставрация на тези оръжия, които са останали от нашето историческо наследство, въпреки че са много малко. И историческото ни наследство в България е почти унищожено. И вече много рядко излизат екземпляри, които ние реставрираме, и почти няма екземпляр, който да не е пипан, правен някакси, преобразован, за да може да стане с други боеприпаси. Но въпреки това стараем се да ги реставрираме и да им дадем първоначалния вид, както са изглеждали на времето. В музеите също има екземпляри, които се срещат, и всички тези екземпляри, и те са пипани, и те не са в пълно автентичен вид, но радваме се, че все пак има запазени екземпляри 100 на 100 автентични. Дори на 200 и повече години в България. И ние се стараем да можем да запазим всяко нещо, което все още се намира в България и представлява историческа ценност, да го запазим, да го реставрираме и да могат децата и нашите наследници да се запознаят с тези неща, с тези оръжия. Тюфекчийството днес в България, да не кажа голяма дума, но тюфекчиите се броим на едната ръка. Младото поколение не изявява такова желание да продължи занаята. И имам чувството, че в бъдеще този занаят ще бъде загубен. Както и много останали. Нали? Не е само тюфекчийството. Но от младото поколение не виждам бъдещи тюфекчии. За съжаление, мъча се да предавам занаята, на който мога, на който има някакви наклонности към старинните оръжия, но все още, разбираш ли, не съм намерил подходящия човек. Разкажи ни някоя забавна случка. С мен и в моя живот имате в предите ми забава. Покрай занаята, казах ви, още като дете се занимавах с подобни неща. И накрая беше останала една пушка при мен. И като завърших 8 клас, не ми даваха дипломата, докато не я занеса. Аз се бях скрил вече, защото лисица 2 пъти в капан не влиза, нали знаете. И тази пушка беше крънка. Не ми даваха дипломата, баща ми тогава доста така ми постави ребром въпроса, ви ще учим ли или няма да учим по-нататък. Защото вика, съм ти приготвил и работа в гората. И тогава аз отидох и занесах пушката в дирекцията на училището, тъй като милицията тогава беше предупредила и ръководството на училището. Аз съм завършил тук, в Батак, началното си образование. Съм учил в училище Отец Паисий. И занесох тогава последната пушка. Я занесох в дирекцията, след което ми беше дадена дипломата, за да продължа по-нататък. Това е една интересна случка. Те са много, но
предполагам, че няма време за всички. По-интересната е тази. И това пак не ме спря, разбираш, да продължа. И в чужбина съм бил навсякъде, но постоянно това чувство в мен не се е губило. Значи в бъдеще този занаят наистина ще изчезне, така както гледам, че се развива. След като си отиде и нашето поколение, мисля, че и не само този занаят, и другите занаяти, туфикчийството най-вече, защото аз ви казах, той е труден занаят, защото включва доста занаяти в един. И не всеки се нагърбва да го работи. Какво ти дава на теб този занаят? Вижте какво, ако погледнем от материална гледна точка, почти нищо не ми дава, но самата страст към него, сега не мога да си обясня, всички хора си имат различни страсти. При мен всяка старинна пушка или пищов ме привлича, особено системата, по която е направен, било то френска, испанска, италианска, английска, защото там са били най-големите производители на оръжие в целия свят. Нарето и Белгия, разбира се. Но Белгия вече се занимава с по-съвременните оръжия. Но старинните оръжия са Англия, Испания, Франция. Така че тези оръжия са ги произвеждали там и мен лично не ми донася кой знае какво. Но желанието да мога да възстановя нещо и както казват хората да съживиш мъртвец, това ме блазни и затова се занимавам с това занаят.